И здравейте на всички хора! Аз съм Дадино 11. Днес ще снимаме на регион 4. Убихме първия динозавър за парче карта. Сега ще убиваме втория. Да започваме. Един такъв, добре. Къде е? Ето го! Ето го нашето копеле. Да се приближи малко. Дали ни гони, дали не ни гони, това не мога да кажа. Дали е агресивен, дали не е агресивен, но май е агресивно. Да, агресивно. И не го убихме. Ще се опитаме отново. Ако не успея, ще играя на други неща. Това ще го мина извън клип. Така, един път оцелен. Мамка му! Убихме го хедшот, ама ние го оцелихме в гърдите. И така, скоро ще стана на 18-ти левел. Ще видим на втори регион дали се е презаредило това. Регион 2. 1, 2. Ето, презаредило ни се това за 0. Сега ще снимаме на него малко. За пари малко, така да вземем малко повече пари. Ако чувате някакъв звук, това е от вратата. И така, хора, пак е от вратата. Един такъв трябва да убиеме. Убихме го. Бодишот. Клипа като стане към 10 минути ще го спирам и ще го слагам да се качва. Добре, пускаме. Два такива. Еле, много са близко, бе. Да се дръпна аз малко. Убихме ги. Така, хора. Два такива. Убихме ги. Само да кажа, в някои клипчета програмата се бъгва и гласът изчезва и вместо да говоря. Ако и на този клип няма глас, вече ще изтрия програмата и пак ще я сваля. Че почна да ме дразни. Айде, зареждай, иде. И сестра ми има канал, ама няма да ви кажа как се казва. Тя е неизвестна.
защото не качва клипчета. И така, хора, да започваме с стрелянето на те копеленца тук. Готово, 4. Убихме го. Искам да кажа да се абонирате за един човек, който ми е братовчет. Името му е RefMax. Който ме гледа, да се абонира и за мен и за него. Той снима на GTI 5. Така, хора, те умират много лесно. Стига да ги оцелиш. И така, хора, мисля да спирам клипа, аз да снимам. Абонирайте се за мен, сложете палец